Здравейте, аз съм доктор Малинов и най-вероятно сте чували понятието яйчников резерв. В това видео ще поговорим какво точно означава яйчниковия резерв, как можем да го изследваме и съответно какви мерки можем да предприемаме, ако яйчниковия резерв е по-нисък отколкото очакваме. Стойте на линия. Окей, какво точно означава яйчниковия резерв? За да ви обясня, трябва да ви кажа каква е една от основните разлики между мъжа и жената в репродуктивен план. Мъжете произвеждат сперматозоиди докато са живи. Много мъже могат да имат деца много късно в живота си. При жените не е точно така. Всяка една жена се ражда със своя яйчников резерв. Тя не може да произвежда нови яйцеклетки. Всяка една жена се ражда с около 3 милиона яйцеклетки. До достигане на пубертет остават някъде около 300 хиляди и постепенно започват да отмират и да намаляват с всеки един менструален цикъл и всяка една овулация. По принцип яйчниковия резерв се счита, че е много намален около 38 годишна възраст, а след 42 годишна възраст практически е почти невъзможно жена да забремене собствена яйцеклетка. Но когато говорим за яйчников резерв, трябва да обсъдим основно две категории измерване и по-точно еволюция на яйчниковия резерв. Количество и качество. Когато се касае за измерване на яйчниковия резерв за количество, ще поговорим за измерването на антимюровия хормон, измерването на ФСХ или фоликулостимулиращи хормон в началото на менструалния цикъл и за преброяването на антралните фоликули. А когато се касае за качеството на яйчниковия резерв и за качеството на вашите яйцеклетки, тогава възрастта е основният предиктор. Но повече за това ще ви кажа след малко. Антимюровия хормон е хормона на яйчниковия резерв. Той няма референтни стойности и е приблизително от 0 до 10. 5, 6, 7 нанограма на милилитър е добра стойност и означава добър яйчников резерв. Всяка една стойност на антимюровия хормон под 1 обаче означава, че той е силно намален, а под 0,5 е почти изчерпан. Фонда за асистирана репродукция, който финансира инвитро процедурите в България, изисква антимюровия хормон да бъде над 0,5, за да отпусне финансиране на двойката, която желае да направи инвитро финансирано от държавата. Представете си го като стрелката за това колко още бензин има вашия автомобил и е от 0 до 1. Такъв е и антимюровия хормон. ФСХ е фоликулостимулиращия хормон, който ние ще наричаме ФСХ за кратко. ФСХ е хормон, който се отделя от мозък, от хипофизната жлеза и достига до яйчника, като го кара да произведе доминантен фоликул, овулация, да произведе яйцеклетка. Колкото по-ниски са стойностите на ФСХ, измерени в началото на менструалния цикъл, толкова се счита, че яйчниковият отговор е по-лесен и има по-добър яйчников резерв. Колкото по-висок е фоликулостимулиращия хормон, това означава, че яйчника не реагира толкова лесно на стимулация. Всяка една стойност на ФСХ и на фоликулостимулиращ хормон над 12 единици на литър, измерено между първи и трети ден на менструалния цикъл, се счита, че яйчниковият резерв е сериозно намален. По-лошото е, че когато ФСХ-то се увеличи, това се генерално се счита за късен предиктор за силно намален яйчников резерв. Един от най-надежните методи за измерване на яйчников резерв не е кръвен показател, а всъщност е ултразвуковото изследване AFC или Antral Follicle Count, накратко преброяване на антралните фоликули. Яйчника на ултразвук изглежда като орган, в който има черни точки. Тези черни точки, които някои им викат кисти, но те всъщност не са, те са антрални фоликули. Това всъщност са заспалите яйцеклетки в яйчника. Преброяването на антралните фоликули е един от най-надежните методи за измерване на яйчниковия резерв и е метода, който ние, репродуктивни специалисти по асистирана репродукция, непрекъснато практикуваме. Всеки един брой на антралните фоликули под 2-3 на яйчник означава силно намален яйчников резерв. Разбира се, когато няма никакви антрални фоликули в яйчника, това означава тотално изчерпан яйчников резерв. Има и много други методи, по които може да се изчисли яйчниковия резерв. Например, колко е редовен менструалният цикъл. Менструалният цикъл би трябвало да бъде около 28 дни, ако е по-къс този период, ако е 26, 25, 24 дена от менструация до менструация. Това би могло да означава, че може би вашия яйчников резерв е по-намален. Базовите нива на естрадиол, нивата на инхибин Б, както и други симптоми и други параметри биха могли да влезат в оценката за това колко е яйчниковия резерв. Но основно са трите показателя, за които преди малко говорихме в дълбочина. Това са антимюровия хормон, преброяването на антралните фоликули и базовите нива на ФСХ. Това са най-важните показатели за яйчниковия резерв. Останалите са изгубили своето клинично значение. Сега нека обсъдим качеството на яйчниковия резерв. Качеството на яйцеклетките няма как да бъде измерено с нито един ултразвуков или кръвен показател. То много зависи при жената единствено и само от възрастта, в случай в който няма някои вродени дефекти, цитогенетични, транслокационни, микроделеционни синдроми и други състояния, в които жената просто се ражда предразположена към някои проблеми. Възрастта при жената е всичко.
поне за нас. До 34 годишна възраст яйчниковия резерв се счита да бъде сравнително добър от гледна точка на качество, но след това се забелязва, че доста от яйцеклетките започват да имат някои генетични проблеми. Честотата на някои състояния, като синдрома на Даун, синдром на Патао, синдром на Едуардс и други транслокационни, микродилационни и анеуплидни синдроми се увеличава рязко, след като жената премине възраст от 34 годишна възраст. А след 42 годишна възраст практически се счита, че повечето яйцеклетки вече, за съжаление, са носители на някакви генетични мутации. Изкуственият интелект на някои от по-големите организации, които се занимават с събиране на данни, ретроспективни проучвания, например, част от ретроспективните проучвания в клиниките ИВИ, от над 10 000 случаи на PGTA и IVFX и други съответно процедури отчитат, че след 38-9 годишна възраст една на 60 яйцеклетки е достатъчно добра за да се получи бебе, което поставя нас, лекарите, които се занимаваме с асистирана продукция и пациентите, които са след една определена възраст, в изключително трудна ситуация. Друг начин, по който би могъл да бъде измерен качествено яйчниковия резерв е с проба грешка. Практически инвитро плождане, стимулация, взимане на яйцеклетки, оценка на тяхното качество, ултимативно плождане и ако те не се развиват добре в инкубатора, ако има проблеми с развитието на ембрионите, много често това се дължи на лошото качество на яйцеклетките. Ако искате бебе и случайно или нарочно разберете, че вие имате намален яйчников резерв, тогава какво? Отговорът е следния. Бързо трябва да се обърнете към репродуктивен специалист, за да може по-бързо да се реши проблема, ако има такъв, за вашето забременяване. Разбира се, вашия репродуктивен специалист може да ви предложи няколко манипулации и процедури, които биха могли да увеличат яйчниковия резерв за кратко, но тези процедури често пъти са с оспорван ефект в академичните среди. Една от процедурите, които рутинно се прави в клиниките по асистирана репродукция е PRP терапията на яйчника. Това е процедура, в която се взима периферна кръв и се обогатява с растежни фактори, с GM-CSF, VGF и други фактори и се реимплантира обратно в яйчника под ултразвуков контрол. Това е процедура, която би могла да увеличи за някакъв период от време броя на неутралните фоликули в яйчника и би могла да доведе до по-добър отговор на стимулация, макар че някои автори оспорват тези ефекти и казват, че дори да се увеличи яйчниковия резерв, това не би увеличило и не увеличава cumulative live birth ratio, т.е. цялата успеваемост при инвитро, например, оплождане в такива групи от популацията. Други процедури включват лизозомална съответно инжекция в яйчника. Разбира се, има и процедурите с стволови клетки, може да се реимплантират автоложна трансплантация на мезохимни стволови клетки, взети от масна тъкан. Друга процедура би могла да бъде автотрансплантация от хемопоетични стволови клетки, директно инжектирани или в яйчника, или в овариалната артерия. Има различни механизми, по които това може да се получи, но отново тези процедури често пъти остават с незадоволителен, недобър и недоказан ефект. Ако не правите опити за бебе и разберете, че имате нисък яйчников резерв, тогава има основно две неща, които бих могъл да ви посъветвам. Първото е уточнете своето семейно планиране. Уточняването семейното планиране, ние така му казваме, практически представлява да си изясните кога и как бихте искали и от кого да имате деца. Тоест да ускорите процеса по планиране на своята репродукция, да се каже така. Второто нещо, което може да направите е да посетите някой център по асистирана репродукция и да се поинтересувате от процедурата за замразяване на яйцеклетки. Това е процедура, в която ние изваждаме вашите яйцеклетки и ги замразяваме за определен период от време, докато вие не решите да имате деца. Ако яйчниковият резерв е нисък, това е процедура, която много силно бихте могли да обсъдите. Ако, разбира се, яйчниковият резерв е напълно изчерпан, тогава винаги може да имате деца, но с донорската яйцеклетка. Това е процедура, в която ние взимаме яйцеклетка от друга жена, оплождаме я с материал на вашия партньор и разбира се получава бебе с доста по-висока успеваемост е тази процедура, отколкото инвитро за собствена яйцеклетка, особено при пациенти, които имат много нисък към намален яйчников резерв. Като заключение ще кажем за яйчниковия резерв, че окончателният брой яйцеклетки и качество на яйцеклетките, което всяка една жена се ражда с него и постепенно намалява във времето, много е лесен за изследване във всяка една репродуктивна клиника и по принцип е нещо, което вие може би бихте искали да знаете, особено ако сте след 30 годишна възраст и вашето семейно планиране все още не е напълно уточнено. Аз съм доктор Малинов и за повече съвети ни последвайте.